Здравейте приятели, добре сте дошли на канала Вкусно Вали. Аз съм Валя и днес ще ви разкажа как много бързо и много лесно да приготвите ориз със спанак. Но преди да разкажа рецептата искам да се обърна към онези, които харесват моите видео, но все още не са абонирани за моя канал. Абонирайте се, така със сигурност няма да пропуснете нито една интересна рецепта, а ако натиснете и камбанката. Самият YouTube ще ви напомня, че на канала се е появило ново видео. А сега днешната рецепта. Обещавам ви, тя ще е много лесна и много вкусна. За рецептата ми трябва спанак 300 до 400 грама, вече измит и отсиден, 100 до 200 грама ориз. Зависи от вашите предпочитания, ако обичате да има повече ориз, ще сложите 200 грама. Също така ще ползвам един домат, който ще измия и ще го обеля. Освен това за рецептата ще ми трябват 3-4 стръка зелен лук, 2-3 стръка зелен чесън, да сложите и повечко, не пречи. Тук ви давам просто едни ориентировачни количества. И накрая ще използвам и 2 клончици девесил. Нарязала съм ситно лукът и чесъна и вече ги запържвам в олио и след като умекнат, добавям и измития и отсиден спанак. Спанака също съм нарязала на поедри лентички. Затушавам и обръщам няколко пъти спанака, докато умекни и изгуби обема си. Сега съм обеляла домата и го нарязвам на ситни купчета добавям към умекналите вече зеленчуци, отново разбърквам и посолявам. Солта също е на вкус и отново зависи от вашите предпочитания. Следва оризът, който съм го измила в няколко води и добавям в тигана. И нарязвам много ситно и девесила, прибавям отново в тигана и сега всичко вече за последно разбърквам добре, задушавам около една минутка и Прибавям гореща вода. Количеството на водата е 1 към 3 към количеството на ориза. Т.е. ако използвате половин чаша ориз, слагате чаша и половина гореща вода. Сега намалям котлона слагам капака и оставям всичко да къкри до пълната готовност на ориза. Приготвеният по този начин спанак с ориз е много лесен и много бърз вариант. Може да приготвите същото и на фурна, но на тиган е по-удобно и много по-бързо. И ако ви е харесала моята рецепта, знаете, че както винаги под това видео ще намерите всички необходими продукти с точните им количества, за да работите по-лесно с моята рецепта. А аз ви казвам благодаря, че отново бяхме заедно. І до новій вкусний сніданок